Добре дошли в поредния епизод на архитектурни случки от Северна България. В предходните месеци ви разходихме из 10 области от региона. Сега е време да ви отведем в нашата последна спирка. Днес се намираме в морската столица на България, град Варна, и ще ви заведем на едно приключение по някогашната главна улица на града, или улица Преслав. Днес с нас е Никола Петров. Здравей, Никола! Здравей! Да тръгваме. Днес ще се разходим и ще си говорим за сградите на улица Преслав. Да, всъщност набелязали сме няколко доста интересни сгради, но преди да започнем, защо улица Преслав? Улица Преслав е била главната улица на град Варна преди 100-120 години. Краят на 19 век, началото на 20 век. Тук всъщност на тази улица, която в момента е малко в страни от пешеходната зона на града, малко в страни от центъра на града и малко в страни от главния площад на града, всъщност на времето е кипял живот, имало е ресторанти, сладкарници, магазини. Тук се е събирал елита на града. Тук са пристигали важните гости, делегациите, когато са пристигали на пристанището, на ЖП гара, са минавали към града по тази улица Преслав. Тук съответно са се правили, са се строили едни от най-големите образци за времето си, архитектурни образци на различни сгради, най-вече в сецесионен стил. Това, което е интересно в момента за самата улица, е, че тя, освен че е останала някак по-невзрачна и по-встрани от всички останали големи туристически обекти, тя всъщност е запазила тази ансамблова архитектура, която е така важна за града и не се среща толкова често. Искам да покажа ето този красив пример, който всъщност е нова сграда, но строена с идеята, че е в ансамбъл с други подобни сецесионови сгради около нея. В момента се намираме на площад Мусала, в горната част на улица Преслав, и зад мен може да видите така наречения дом на архитекта, където се помещава камарата на архитектите във Варна. Тази сграда е един от малкото запазени екземпляри от късно възрожденската епоха, като архитектурата е изключително типична за периода. Строена е приблизително в началото на 19 век. В България този стил е по-известен като възрожденска архитектура. Сградата е с 3 етажа, като долните 2 са каменни, а третият е дървен. Като третият етаж на места е изнесен еркерно, което е изключително характерно за сградите от този период. Намираме се на ъгълът на улица Преслав и улица Панегюрище, където се намира едно от новите бижута на града ни. Никола, може ли да ни кажеш нещо повече за историята на тази сграда? Да, сградата принадлежи на Риза Бей Халиев. Построена е през 1906 година по проект на българския инженер Геро Геров. 4 години по-късно обаче, през 1910 година, настъпва пожар заради забравена ютия. Като член на екипа можеш да кажеш доста повече за сградата. В първоначалния си вид сградата е била на 2 етажа, като на първия етаж се е помещавала виенската сладкарница на града. А на втория етаж, който е бил мансарден, се е помещавал хотел Париж. След пожара проектът за възстановяване на сградата се възлага на архитект Дапко Дапков, един от известните варненски архитекти по това време, и той възстановява сградата в първоначалния ти вид, като добавя един етаж отгоре. И така сградата става на 3 етажа.
Той също така добавя цялата украса, която е в централната част на сградата, в ъгловата фасада. През 2019 година се възродиха инвеститорски намерения, които доведаха до проект за укрепване, за реставрация и за надграждане на сградата, като проектът беше с идея да съхрани оригиналната фасада във вида, в който е оставена от архитект Дапко Дапков и да я отличи от новата част на надстройката, двоетажната надстройка отгоре, като тази двоетажна надстройка беше изпълнена в модерен стил. Вече сме на улица Преслав номер 33, една изключително красива и знакова сграда за града. Какво може да ни кажеш за тази сграда? Сградата принадлежи на египетския търговец Абут Халбуни и е проектиран от българския архитект Геро Геров през 1906 година. По желание на инвеститора сградата е построена по арабско-мавритански стил. В днешно време от варненци сградата е позната като арабската сладкарница. Да, виждаме доста красива и богата фасада. Нещо, което другаде в града не се среща толкова често. Долу са разположени бифорни прозорци. Благодат е това, че е ъглова самата сграда и съответно има една малка ъглова фасада, която бележи и главния вход. Естествено, както всички тези сгради, които обсъждаме и този период, на главна улица, отдолу на първия етаж, на партерен етаж, се намират търговски помещения, горе са жилищни. Вече сме на улица Преслав номер 26 и това е сградата на областна администрация Варна. Една доста красива и интересна варненска сграда. Какво може да ни кажеш повече за нея? Всъщност в миналото сградата е била на Българската народна банка. Проектиране от швейцарският архитект Херман Майер през 1892 година, който всъщност е построил и двореца на Ксеноград. 3 десетилетия по-късно сградата, или по-точно лявото крило на сградата, е достроена от български архитект Дапко Дапков. Сградата е проектирана в сецесионов стил, триетажна. Най-горният етаж е с бифорни прозорци, вкарани в обща ос с долният етаж. Дапко Дапков придава симетричност на сградата, построявайки лявото крило. В момента се намираме с Никола пред сградата на военноморския щаб във Варна. Може ли да ни кажеш от кого е проектирана, кога е проектирана тази сграда? Сградата е проектирана от архитектите Дапко Дапков и Стефан Венедикт Попов. Тя е проектирана с едро мащабирани барокови елементи. Вижда се как отпред има голям полукръгъл купол, който фланкира основния вход към сградата, който се състои от 3 врати, които са леко повдигнати. Това е заради денивелацията на самата улица. Точно така. Към момента, доколкото знам, в сградата не може да се влиза свободно, защото тя е щаб на военноморските сили и достъпът е ограничен. Да, така е. Продължаваме нашата обиколка до град Разград. Това, което мен ми направи голямо впечатление в град Разград, е, че те имат стар квартал, така наречен Варош. Друго, което прави впечатление, е, че много от възрожденските примери са запазени, докато по-голямата част от сецесионовите са жилищни и необитаеми. Никола, какво можеш да ни споделиш за тази църква Свети Николай Чудотворец, която видяхме с теб? Това беше една от първите сгради, които видяхме в града.
Тя е построена през 1860 година от тогава архитекта Станчо Данаилов. През годините са добавени различни украси от дърворезба, като през 1903 година е преустроена и добавена камбанарията на църквата. И през 1933 година до 1934 година са добавени стенописи. Една от интересните сгради, които имахме възможността да посетим и да видим, е всъщност сградата на бившия военен клуб. Сградата е построена в началото на миналия век, като първоначално е била само едноетажна сграда. Впоследствие се достроява втория етаж, както и купола. В нея се развива много обществено-културна дейност, която като в първия етаж също така е бил и ресторант. Какво различно нещо забеляза в тези сгради паметници? Ами специално за сградите паметници в Разград, това, което на мен ми направи много силно впечатление е, че всъщност архитектурата, която е приложена там и детайлността, която са използвали, всъщност е много характерна точно за градовете, които се намират по поречието на река Дунав от българска страна. И тези детайли в голямата си част всъщност идват от Румъния и са принесени тук, които и са стигнали чак до Разград. Благодарим ви, че бяхте с нас в последния епизод от поредицата Архитектурни случки от Северна България.